Как изобщо се роди тази идея? Причината да бъде преведена книгата е едно друго издание от 1991 година на същата книга, което обаче е авторизирано. То обхваща около една трета от книгата, т.е. е съкратено, като голяма част от включеното като информация вътре е преразказ на самата книга. По тази причина то се нарича авторизирано. Та точно това издание ме накара да почна да превеждам книгата наново, за да получим пълно издание, за да може българският читател да се запознае с него. А понеже се бяха появили много мнения, които обвиняват автора на книгата, че тя е слаба като роман, като художествено произведение, и за да докажа, че това не е вярно, реших да помогна за създаването на пълен превод на книгата. Кога за първи път се докоснахте до оригинала на Брам Стокър? Може и преди около 10 години. Но работата по превода започна през 2012 година и продължи 2 години. Миналата година по това време беше готов. Това е огромно предизвикателство за един млад човек. Явно не би е липсвало самочувствие. Трудности при превода? Много, много трудности. Защото първо това е една стара книга. Тя излиза за пръв път на английски през 1897 година. И по тази причина има много архаизми в нея, много стари думи на английски. Авторът обича да експериментира, да показва героите си в различна светлина, да имат по-голяма самобитност. Затова някои от тях говорят на диалекти, включително и на старошотландски и на други, примерно има пияници, които говорят с съкращения, с лапсуси и всичко това отежнява много превода. Като дори масовата практика при тази книга, понеже аз съм чел и на руски, и на испански, масовата практика е точно тези неща да се съкращават от книгата. Тоест да преразказват речта на героите, защото е много трудно за пресъздаване на езика на преводача. Също един от най-прочутите герои в книгата, който не е Дракула, това е професор Ван Хелсинг, ловеца на вампири, който говори на един смехотворен английски, абсурден английски, с обратен словоред, понеже той е холандец. И говори на много смешен език, това също обикновено се преразказва. Изправя се речта на героя. Докато в този превод аз съм опитал да пресъздам всичките му грешки. Той спуска родове, говори с обратен словоред, пропуска множествени числа, пропуска предлози, дори бърка идиоми. И всичко това трябва да се пресъздаде на български. Да кажем, разплаченото мляко не плаче, едно от грешките, които е казал, вместо да каже правилния идиом, който, нали, би бил, че над разлято мляко не се плаче. Нали, например. Или когато авторът обича да използва и много техническа реч, корабни термини, медицински термини, правни термини. Явно Стокър обича играта на думи. Да, той обожава. Едно от хобитата му са били криптограмите. Той е обичал да вкарва кодове в книгите си, да поставя тайни съобщения. Той прохожда едва на 7 годишна възраст поради заболяване. Това го прави неподвижен като дете, което му дава възможност да чете много. Така той се запознава включително и с тайния език на тайните агенти и на посланиците от 19 век, който са използвали в съобщенията си, и обича да го вкарва в книгите си. Авторът на Шерлок Холмс, Артур Конан Дойл, му пише писмо, в което казва, че се опитвал да разгадава някои от кодовете в книгите му. Това са, така да кажем, шеги на автора. И в Дракула има не една и две подобни игри с думи, включително анаграми, като да кажем Варна, което града Варна, всъщност участва в книгата около една глава. Малко повече от една глава от сюжета се развива там.
като Варна всъщност е един анаграм, авторът се играе с думите, защото по-рано той е чел история за Навра. Навра е един град в Русия, от който идва кораб в Англия. В Дракула на Брам Стокър корабът идва от Варна в Англия. Като разместим думите на Навра, става Варна. Тоест той обича да си играе с думите много. Преекспонирана е темата за Дракула. Всъщност какво ще ни изненада в оригинала? Много. Дракула е наистина много преекспониран персонаж в киното, в литературата, в музиката, дори в компютърните игри. Като основно образът му изглежда така. Виртуозен любовник, румънски аристократ, който носи малкото име Влад, спи в ковчег и се страхува от честене разпятие. Истината е малко по-различна. Както в облеклото му, той е много по-обикновено, не толкова филмово. Той не е никакъв любовник, той е чудовище. Много по-зловещо от това, което ни представят във филмовите екранизации. И нещо, което би очудило всички, не е румънец и дори не живее в Румъния. Защото по това време, когато Стокър пише романа в края на 19 век, Трансилвания се намира в границите на Австро-Унгария. Така че, всъщност, няма нищо общо с Румъния книгата. На Румъния авторът е посветил точно една глава, колкото е посветил на България. Жанрово как ще я определите? Книгата се класифицира в жанра ужас по принцип. Това е най-разпространената класификация, но тя е много повече. Автора е вплел в нея много теми. На първо място има много философия в книгата, има дори много религия, препратки към Библията, към библейски текстове, към други произведения, особено на Шекспир. Той е много, понеже е бил и театрален критик, намесва много театъра и пиеси. И философията му обхваща много за периода, включително актуални днес теми, като женската еманципация, като техническия прогрес, като разликата в източна и западна Европа. Той противопоставя двете части на континента, показва колко по-различна е изтока, как хората от запада не могат да го възприемат с неговите различия. Показва възхода на Британската империя. Всъщност има и много, много исторически контекст в книгата, защото Дракула е такъв персонаж, който преминава през столетията, за да стигне до времето на Стокър. Той е много древен вампир. А в книгата дори има и много еротика, което я прави доста скандална за годините си, като тя е вплетена по един много, с един много особен маниер. Няма нищо казано в прав текст. Той поставя героите в едни ситуации, които трябва да ни намекнат нещо. Тоест всичко е маскирано, подобно на това, което говори Фройд в своята книга «Тълкуване на сънища». Там той казва, че човешкият мозък цензурира сънищата, които имат еротично съдържание, с различни маски. Азът действа като цензор. Стокър показва същото, 2 години преди Фройд да напише книгата си, което е нещо много интересно. Много от критиците казват, че в книгата има много фройдизъм, без да има Фройд, защото Фройд по това време още не е написал знаменитата си книга. Разбрахме преди разговора ни, че всъщност е само инициатива да я преведете. Кой ви подаде ръка за изданието? Много хора ми помогнаха. В началото наистина започнах сам. Казах в началото какви ми бяха мотивите. Впоследствие получих подкрепата и на професионалния преводач Иван Атанасов, който е известен с преводите си на Клайв Баркър. Той е, да го наречем, съвременен класик на ужас. Който ме насочи към издателство Deja Book, които приеха идеята добре и които решиха да издадат книгата. Оттам нататък тяхната помощ наистина беше неоценима на Христо Блажев и Благо Иванов от издателството.
И в последствие хората, които работиха по книгата, и редактора Емануил Томов, и също контактите с художника Христо Чуков, с който всъщност сме обсъждали курицата, как трябва да бъде облечен героя, какво трябва да има около него, така че да е максимално съобразен с книгата. И заобщо издателството си свърши много, поне според мен, много професионално си свърши работата. Посланието ви към четящата публика? Посланието ми е книгата да не се възприема както повечето биха я възприели, като чуят заглавието Дракула, една симфония на ужас. Нещо, просто нещо страшно. Това да не плаши читателя, който не обича страшни книги. Това е много повече. Това е книга, която е част от световната класика, вече над 120 години и по никакъв начин не е загубила актуалността си. И не е просто страшна книга. В нея има много повече. Това е роман, който има финност на руска класика, въпреки че е писан от ирландец. Той е фин колкото роман на Достоевски, на Балзак. Има също толкова вплетен поп-текст, колкото и техните турби. Така че, наистина, романа е нещо невероятно и това издание цели да покаже точно какъв шедьовър е. Защото към него има 500 пояснителни бележки, 502 по-точно, които да покажат на читателя, освен това, което не е запознат, няма как да е запознат заради епохата, като корабни термини, като медицински термини, като исторически препратки към поп-културата на 19-те, които няма как да знае днешния читател. Така и много мнения на стокароведи, които са проучвали книгата внимателно, които са отделили много време на нея, буквално са посветили живота си на тая книга, защото тя е научно изследване. Както да кажем, в България изследват нашите учени Железен светилник или Подигото и други такива произведения, като стихотворенията на Ботев, твърде сериозно. Така Дракула е обект на изследване в чужбина. Наистина много сериозно. С какво си обяснявате факта, че до сега не е била превеждана в оригинал на български? Някакво вето ли е било наложено? Факта е, че до края на социалистическия режим книгата е забранена в България. Като цяло социалистическата критика не гледа добре на романите на ужас. Не само романите, изобщо литературата на ужаса. Счита се за вулгаризация на готическия жанр, който предизвиква психически болести, криминални прояви и така нататък. Общо взето е била заклеймена от доктрината на социализма. И включително и в Румъния книгата не е излизала до началото на 90-те години, а там тази книга е много на почет. Това е причината да не се издава дълго време. Предполагам, че до 44-та година книгата не е излязла, защото реалните сцени на ужас в българската история по това време са твърде много и това сигурно е отблъсквало читателя от този тип литература. Знаем, че литературата на ужас не е била популярна в България до тези години. Имало е различни опити тя да бъде въведена под формата на диаболика. Това са писателите диаболици, като Чавдар Мутафов, като Георги Райчев и други, но те не добиват голяма популярност. А в днешно време предполагам, че просто трудността на книгата възпира част от издателствата се спуснат в нея, а половинчатото издателство от началото на 90-те години вероятно също плаши част от издателите, защото някои от читателите сигурно не биха се доверили на друго издание, понеже си познават старото, така че трябва да им се обясни, че то не е пълно.